Здравейте! Днешният ми клип ще бъде какво има в моята чанта. Тя е на Фей, защото ми купих когато бях малка. Сега, нека да започваме и да видим какво има в моята чанта. Както виждате, тя е препълнена и вътре има някакви неща. Нека да видим кои са те. Първото е един сок с беберон. Сигурно като малка съм. Не точно като малка ми, така, който е... Пише тук от ягода, нещо от ягода, но в принцип как изгърня, вътре има такъв газирано. Опа. Нещо газирано има вътре. Ето. Да. Сега това е първото нещо. Следващото нещо е, което се носи в чантата, е на един дезодорант, който мирише божествено. Мирише божествено. Мирише божествено. Аз пръскам в тази врата тук. Да. Добре. Следващото нещо е този часовник, който го получих от Макдоналдс, мисля. Такъв на Кити, който тази чанта тук ми пречи. Кити, който може ето така да се разтваря. Така се разтваря, слагаш си го на китката и го затваряш, но аз сега не искам. Ето така. Тук има и такива бубки, тук така. И ето така. Го затваряш и ти става. Следващото нещо от моята чанта е този сенситив на циен. Ето тук пише сенситив на циен, който е за подмишници, така, за подмишници, за да са ти по-свежи подмишниците, се, и за да не се изпочава чак толкова бързо. Следващото нещо е много странно. Носи клечки за зъби, от която това се върти и така. И когато го извъртиш, има една дупка тук голяма, която така, ето излизат клечиците. Следващите дупки има 3 такива малки дупчици. Уипс, падна тук. Паднаха двечки. Защото едната дупка е много голяма, от нея могат да паднат 2-3. Там клечките за зъби. Следващото нещо са ми тези очилца. Слънчеви очила. Така. Следващото нещо са тези моите ключове. И си носи, разбира се. Но това го взех от Камчия, Елза, кукичка, защото много ми беше смешна и просто така я взех, беше за 1,30-1,20, нещо такова. Тук се натиска и ми беше много забавно, много смешно и затова просто така се натих. Така, и свети. И пей. Отзаде това копче натискаш. И свети. Следващото нещо е тази фибичка. Ето си нося, ако ми падне бритона. Да всеки ще се пофана.
Следващото нещо ми е тази предпоследното нещо, по-скоро е тази тетрадка, в която си записвам разни неща, всичко друго, но не и всичко друго, което се сетите, но не и това, което пиша в училище, разбира се. И прави много силен вятър. Ако просто ето така ми стане хубаво, ми стане топ. И последното нещо е този лексикон. Не знам защо го нося. Лексикон. Тук съм сложила някакви стикерчета, но вече е почти изписан явно. Тук си нося някакви стикерчета. Ето таки. Още лепка. Ето. На пелашка. Така. И вътре съм си изписала много хора, нещата. Сега ще ви кажа всичките въпроси, които пише вътре. Име, дата на раждане, адрес, телефон, имейл, скайп, фейсбук, зодия, коя зодия, какъв цвят на косата има, хоби, цвят на очите, брат или сестра, песен, филм, спорт, книга, певец, артист, спортист и блог. Аз имам блог. Както виждате, снимам клип за YouTube. И тук на следващата страница има обичам, мразя, най-съкровенна мечта, най-весело преживяване, най-ужасен спомен, най-горещо желание, пожелай ми нещо, а може и да ми нарисуваш. А тук съм писала аз най-вероятно, да, пише Борисова. Да. Така и... Да. Така. И тук тези връвчици, тук я завързвам. Така. Готово. Добре се. И го прибирам. И го запечатвам така тук. И хора, ако ви се харесал клипа, ако ви се харесал клипа, дайте ръчичка нагоре и се абонирайте за моят канал. Чао!